Трактори в протест на готовност на изхода на София и срок до 3 следобед за властта от зърнопроизводителите. Ако няма решение, нова блокада. Полицаят, стрелял по младеж след гонка и грабеж, е предупредил няколко пъти преди изстрела. След произвеждането на изстрела, полицейският служител е качил пострадали и го е завел в медицинско заведение. Поради тези причини не може да твърдим за пряк умисъл. Нова донорска ситуация и спасен живот във Военно-медицинската академия. Здравейте! Започват обедните новини на BTV. Аз съм Ивайло Везенков. Ден на недоволство. Миньори и енергетици шестват в национален протест. Продължават и акциите на зърнопроизводителите, макар за момента да няма пътни блокади. Темата за недоволството отекна и в парламента, където очакват развитие и решение от кабинета. Репортерите на BTV сега са всичко по тази тема. До този час първо към Румяна Стоилкова, която следи демонстрацията на двата синдиката под надслов за ясно и сигурно енергийно бъдеще на България. Руми. Добър ден! Хората, които са тук, които виждате всъщност зад мен, имат едно основно безпокойство. Какво ще стане с тях и с работните им места в следващите години? Както знаете, плановете предвиждат до 2038 година да има плавен преход и да бъдат постепенно изведени от експлоатация въглишните централи. Те обаче не знаят какво ще стане с тях. Има разработени териториални планове, които са за регионите Стара Загора, Перник и Кюстендил, като най-общо те включват рекултивация на терените, в които в момента се добиват въглища, пренасочване на хората към други сектори обучение и изграждане на нови чисти мощности. Няма яснота обаче за конкретни дати, за конкретни инвеститорски проекти и точно това притеснява синдикатите, които настояват да бъде разписано в споразумение по години с властта. Кога какво ще се случва, за да бъдат сигурни хората за тяхното бъдеще? Виждате ги, те трябва да тръгнат от тук всеки момент, да преминат през централните софийски улици, да стигнат до Министерския съвет. Ето още от техните безпокойства. Искаме да запазим първо в национален план нашата енергийна независимост и националната ни сигурност на България, защото съгласете се, една държава без енергийна независимост няма собствена национална сигурност. И на второ място, не по-малко по важност, искаме да запазим нашите работни места. Идваме тук да подкрепиме, защото иска да ни затворят ТЕЦ Бобов дол, което ни обрича на безработица, на глад, на мизерия. Бъдещето на въгледобива, уж гарантирано през решението на парламента от януари тази година до 2038 година, всъщност с решенията текущи, които се случват и не се случват, не е гарантирано. Нито плана за възстановяване и устойчивост беше предоговорен 9 месеца по-късно, нито гаранциите, че в териториалните планове за справедлив преход ще се видят ясни перспективи за инвестиции и за нови работни места с не по-малки заплати и сигурни в регионите, за които говорим. Всичко това в край краищата остава само приказка. От енергетиката зависи цялата държава. Затова тук ще видят всякакви хора. Тук са учители, транспортни работници, работещи в земеделието. Всякакъв народ има тук днес, защото цяла България ще бъде засегнат. А от тук протестиращите ще преминат през централните софийски улици, така че всички, които се насочват към центъра на София, да имат търпение да предвидят повече време за трафика там. Те очакват да се срещнат с властта и да договорят конкретни срокове за това, което искат да се случва в следващите години. Ще проследим протеста. Румяна Стоилкова следи недоволството на енергетиците, а сега към протеста на зърнопроизводителите. Акцията днес продължава в столицата. По-близо или по-далеч са до намирането на решение властта и земеделците. Въпрос към Диана Теодосиева. Здравей, Диана. Без това ще бъдем на паветата. Ние ще видим какво. Здравейте, земеделски производители от цялата страна се събраха с тежка техника тук в района на Долни Богров. Те поставиха конкретни искания към управляващите, като едно от тях е вносът на пшеница, слънчоглед, царевица, рапица, мед, мляко и месо от Украина да бъде забранен. Поставиха и краен срок до днес в 15 часа техните искания да бъдат удовлетворени. Ако това не се случи, те ще тръгнат на пешеходно шествие от тук до Министерски съвет, като
които очакват днес да има среща с управляващите. Още вчера управляващите съобщиха, че са готови да изпълнят част от техните искания. По отношение обаче на вноса от Украйна ще се търсят варианти за контролиран внос. Все пак зърнопроизводителите очакват тази среща. Ето какво още споделиха те. Колеги, събрали сме се, за да спреме вноса на продукти от Украйна, като царевица, слънчоглед, пшеница. И ако не го спрем сега това нещо, ще е пагубно. Те се опитват всичко да сипат в България. И няма какво да ни спре. Ще влезем с тракторите в София и ще стоим, докато не се сложи забрана на това нещо. Машините, това, което имаме като разрешение от Столична община, е да ги предвижим утре между 5 и 7 часа сутринта, за да не ги предвижваме в най-големия час пик към центъра на София и да ги паркираме на булевард Тодор Александров. Вероятно работят управляващите по нашите искания. Вероятно вече има някакво формулирано предложение, но ние все още го очакваме и най-вече не знаем дали ще го приемем. Това, което в момента е факт, обединяване на всички сектори в агросектора. Преди секунди протестиращите обявиха, че земеделският министър пътува към тях за среща, а в протестна готовност е на Петолъчката. Десетки трактори изчакват там резултатите от срещата днес в София и ако браншът и държавата не се разберат, те са готови отново да блокират пътният възел. Вчера транспортна тапа продължи 9 часа, като блокира входовете на населените места, автомагистрала Тракия и главният път към Румъния. Така че дали ще се стигне до нови блокади и там, и тук, очакваме да разберем днес в 15 часа. Диана Теодосиева, благодарим ти. В Народното събрание депутатите очакват правителството активно да преговаря с протестиращите зърнопроизводители. Теодора Енчева с подробностите. Според лидера на ГЕРБ Бойко Борисов има много конкретни решения, към които изпълнителната власт може да пристъпи. Според Борисов, например, могат да бъдат назначени повече служители в фитосанитарния контрол, които да контролират качеството на украинското зърно. Той за пореден път призова министрите в правителството да преговарят с протестиращите зърнопроизводители. А депутата от ДПС Делян Пеевски каза, че по негова информация правителството води такива преговори и че е получил уверения, че този въпрос, който е предмет на протеста, ще бъде решен още по обяд. Една друга тема също беше коментирана в кулоарите на Народното събрание, а именно все още неподписаното коалиционно споразумение между партиите, които подкрепят правителството. Борисов за първи път каза, че на практика те са в коалиция и че ДПС участва в тази коалиция. Делян Пеевски каза, че те подкрепят управлението с гласуванията си в пленарната зала. Обърнахме се към Продължаваме промяната, Демократична България за коментар, но все още не сме го получили. Вижте повече. То от тези динамични събития ние не коалицията, което вече почва да става смешно за хората, защото не отговаря на истината. Ние по-реална коалиция няма как да бъде. ДПС в коалицията? На практика да. Каквото ги подкрепяме, сме го показали, ясно сме го изразили. И още от новините от парламента. Депутатите разглеждат на второ четене промените в закона за противодействие на корупцията. В него се предвижда КПКОНПИ да бъде разделена на две части. Подробностите от Румен Скрински, който следи парламентарното заседание. Здравей! Добър ден! Точно за 15 минути от началото на пленарното заседание депутатите приеха пък на първо четене промени в екстрадицията и Европейската заповед за арест, след което си дадоха почивка от около час, за да се запознаят с новите промени по антикорупционният закон. Те предвиждат точно това, което каза и ти, Ивайло, разделяне на антикорупционната комисия на две части, като едната ще се занимава с противодействие на корупцията, а другата с отнемане на незаконното придобито имущество. Един от текстовете гласи също така, че президентът няма да има възможност да назначава членове на антикорупционната комисия. Предвидено е също така тя да има разследващи функции. Заседанието продължава, ние оставаме да го проследим. Румен Скрински, благодаря за тази информация.
А сега още от темите до този час. Софийската градска прокуратура може и да не образува дело срещу униформения, който простреля смъртоносно младеж след грабеж и преследване. Това каза заместник градския прокурор на София. Още подробности от разследването сега от Канна Рачева. Здравей! Добър ден от съдебната палата. Точно така, това е твърде възможен вариант. За сега, според полицията и държавното обвинение, се знае със сигурност, че е стреляно от 100 метра. Вече са иззети и 3 гилзи, както и кръв от мястото на инцидента. Освен това се знае, че полицаят е предупредил вчера младежа поне 4 пъти, че ще стреля, а след инцидента го е откарал в болницата с собствената си кола. Според полицията и двамата задържани са стари познайници на Софийската полиция и са задържани най-малко 3 пъти за извършени грабежи. Вижте подробностите. Възможно ли въобще да няма досъдебно производство? Това е въпрос. Теоретично е възможно, в зависимост какво излежда от заключението на назначените експертизи. Иззети са гилзи, иззети са огнестрелни оръжия, които са обект на балистично изследване. На пръв поглед не може да се каже дали това е боен, дали е стоп патрон, дали са газови патрони. Защо се стреля в гръб? Наред с следственото дело, за което говори колегата Кръстев, ние извършваме и служебна проверка в Столична дирекция на вътрешните работи, която ще установи всички факти и обстоятелства по въпросите, които задавате към момента. Защо се стреля в гръб? Значи нямаме категорични данни каква е входната рана на пострадалия. Дали е в гръб или дали е в предната част на тялото. Освен това, и двамата бегълци са непълнолетни и за сега са задържани за 48 часа. Това е за сега от тук. Канна Рачева информира. Благодаря. Адвокати в болничен отложиха делото срещу прокурорския син от Перник. Васил Михайлов е под домашен арест и дойде свободно в съдебната зала. Днес в Софийския районен съд трябваше да се гледа делото срещу него по обвинение за нанасяне на 3 средни телесни повреди, 2 леки по хулигански подбуди, закана с убийство и хулиганство. И двамата му адвокати обаче са депозирали, че са в болничен. Така заседанието беше отложено за 31 октомври. А след като BTV публикува запис от телефонен разговор с закани по случая с Михайлов, днес потърсихме отговори от прокурорския син. Господин Михайлов, чухте ли запис по телевизията? Чухте ли запис? Вашия глас ли е на този запис? Дочакваме ли сега? Ме гледате така. Аз съм добър човек, не заплашвам хората. А плашия глас ли на този запис? Вие сте го на мисъл. Сега към случая, за който първо бити ви разказа. Важно е инцидентът с дрона край Тюленово да бъде изяснен, за да няма изненади при следващи подобни ситуации. Това мнение изразиха военни експерти в студиото на тази сутрин по бити ви. Според генерал Съби Събев, специалистите по обезвреждане на боеприпаса е трябвало да бъдат добре екипирани. А по думите на бившия министър на отбраната Велизар Шаламанов, страната ни трябва да има по-изчистена процедура за действие при такива случаи. Това според мен не е нормално. Трябва да бъдат със защитно облекло, защото има взривно устройство. Не се знае. Цигарата в близост до взривното устройство проблем ли е в случая? Да, това е въпрос вече и на дисциплина, според мен. Бързо ли реагираха военноморските ни сили? Аз бих казал, че реагираха нормално. Защото в тъмната част на денонощието има известни рискове при обезвреждането на такива боеприпаси. Това, което мен ме смущава е твърдението, че много трудно може да бъде разбрано какъв тип е дрона и откъде е стрелян, което не би трябвало да е такъв проблем, тъй като една от целите на всяко едно военно разузнаване е да познава въоръжението и техниката на съседите и да може по косвени белези да определя произхода на нещо, което е дошло до наша територия, независимо по какъв начин.
В Нью-Йорк по-късно днес президентът Трумен Радев ще участва в откриването на общия дебат на 78-та сесия на Общото събрание на ООН и ще направи обращение. Речта му ще бъде в рамките на лидерските формати, посветени на науката, технологиите и иновациите. За днешния ден е предвидена и двустранна среща между Румен Радев и президента на Австрия. Разговорът идва на фона на отпадането на механизма за наблюдение над страната ни и след призива на председателя на Европейската комисия България и Румъния да бъдат приети в Шенген незабавно. В българската делегация и вице-премиерът и министър на външните работи Мария Габриел. И още от Общото събрание на ООН днес очаква се темата за руската инвазия да бъде в центъра на разговорите. Сред 140-те лидери в Нью-Йорк е и президентът на Украина Володимир Зеленски, който също ще произнесе реч. Това е първата му поява за годишната среща от началото на войната. Той вече заяви, че Украина ще предложи идеи за укрепване на принципа на териториалната цялост и как да се подобри капацитета на ООН за осуетяване и спиране на агресията. За нас е много важно, че всички наши думи, всички наши послания ще бъдат чути от нашите партньори. Новина от последните минути. Официално Илияна Иванова е новият български еврокомисар. Тази сутрин Съветът на Европейския съюз окончателно одобри кандидатурата й и тя вече може да встъпи в длъжност. Иванова пое ресора иновации, научни изследвания, култура, образование и младеж, който преди това ръководеше Мария Габриел. Нов донор и нов спасен живот у нас. Във Военно-медицинската академия извършиха чернодробна трансплантация. Реципиентът и донорът са мъже на 53 и на 49 години. Пациентът е в задоволително състояние, контактен е, казва ръководителят на клиниката по чернодробно-панкреатична хирургия и трансплантология професор Никола Владов. Болницата благодари на близките на донора, както и на лекарите от Пирогов за помощта. Това е седма чернодробна трансплантация във ВМА за тази година. Памет на журналиста Милен Цветков, негови колеги и близки откриват чешма близо до мястото на катастрофата, при която той загуби живота си през 2020 година. Изграждането на чешмата е изцяло благодарение на дарители. Още сега от Антуан Златков. Здравей! Здравейте от обръщалото на трамвай номер 10. Тук близки приятели, роднини и колеги на журналиста Милен Цветков се събраха, за да открият чешма в негова памет. Тя е изградена по идея на негови колеги, сред които и журналиста Георги Тошев, а средствата бяха събрани от дарители. Мястото на чешмата не е случайно, тя е на метри от лобното място, където през 2020 година журналистът Милен Цветков загина. Той чакаше в колата си на червен светофар, когато в него се вряза джип, управляван от другиран и млад шофьор. Целта на чешмата е да бъде в помощ на хората и по фин и деликатен начин хората да си спомнят за журналиста Милен Цветков. Антуан Златков, благодаря. Пълни резервации в деня на независимостта. Заради сливането с почивните дни, места за 22 септември в курортите почти няма. Репортаж на кореспондентите ни в Благоевград и Велико Търново. По традиция, центърът на тържествата за деня на независимостта Велико Търново е в очакване на хиляди гости. Очакваме много туристи, имаме заявени групи по графици. Хотелската база, колкото знаме, на 100% заета за септември месец. 80% от местата за настаняване в курортното селище Арбанаси също вече са заети. В този хотел апартамент за 4 члено семейство с включена закуска струва 190 лева на вечер. Двойните стаи са на цени от 100 и 110 лева. Имаме резервации, даже вече мога да кажа, че базата е заета изцяло, като резервациите са с около месец предварително. Приблизително по едно време се правят, долу-горе хората си правят сметка с отпуската, нали, с почивните дни, съчетават ги, някои от тях си удължават. На юг Сандански също се готви да посрещне хиляди туристи за 22 септември, а местата за настаняване вече са изчерпани. Говориме за 105% запълняемо. Защо повече от 100? Защото има и допълнителни легла. Деца, нали, знаете как е, което значи почти на макс. Мелник също ще е пълен. А най-вече привлича хубавото време, което почти винаги е при нас. Слънцето, което е доста дни в годината, близката граница с Гърция и съответно и минералната вода, която е в изобилие. Пакетните цени за празничния уикенд в града са в широк диапазон. Три звездните хотели нагоре варират от 500 до 1500 лева, вече в зависимост кой хотел точно какво е включил в пакета си.
Хотелиерите отчитат повишение с 25% на резервациите в сравнение с миналата година и напомнят, че ако не ви се чака в опашките на границата с Гърция, Сандански е прекрасен избор за почивка по всяко време на годината. Най-новият обект в списъка на световното културно наследство на ЮНЕСКО е древен град в Гватемала. Той е обитаван за първи път 800 години преди новата ера и е по-древен от селищата на майите. Градът е бил един от най-важните икономически и културни центрове в Южна Гватемала в предколумбово време. Разположен е на 600 метра над морска височина върху добре дренираните склонове на вулканичната верига. Цивилизацията на олмеките започва да запада около 400 години преди новата ера, докато майите започват да разрастват влиянието си в региона. Хубав и успешен ден! Още новини в следващите емисии на нашия сайт. До скоро!